Благовещение е един от големите пролетни празници. Той е част от Великденския празничен цикъл и винаги се отбелязва на 25 март. Благовещение е празник за всички християни, независимо от традицията и църквата, към която принадлежат. Според Библията на този ден, Архангел Гавриил донася на Дева Мария благата вест, че тя ще роди Спасителя на човечеството си на Божий Исус Христос. Празника на Светото Благовещение е велик Богородичен празник и в него се стараем да поддържаваме на смирението, кротостта и любовта към Бога на Света Богородица, която е в основата на днешния празник. В народните представи този ден се свързва с идването на пролетните птици и с окончателното пролетно пробуждане на природата. Според народните поверия, след благовещение всеки трябва да излиза от вкъщи сит и с пари в джоба. В този ден се извършват дейности с насърчаващо значение, което приписват на празника. Сеят се зеленчуци и се присаждат плодните дръвчета. Пчеларите отварят кошерите и пускат пчелите, за да съберат сладък мед. Вярва се, че на благовещение и най-силната отрова губи своята сила. Именици на този ден са Благовест, Благовеста, Благой, Блага, Евангелина и Вангел.